Ами, предполагам, вие вярвате в Дядо Коледа? Да, абсолютно. Аз също вярвам. Вярвам и в Снежанка, и в джуджетата. Мишо, и в теб вярвам. За това към теб. Благодаря ти. След толкова много вяра, естествено, ние продължаваме уверено нататък в днешното предаване, в което говорим за подаръци. Уважаеми зрители, трябва да знаете, че аз веднъж влязах в ролята на Дядо Коледа, колкото странно да изглежда това. Имах автентична брада и съответното червено яке. Всички деца много плакаха в една детска градина. Не знам как да си го обясня това и до ден днешен. Но, преминаваме напред в предаването, защото трябва да започнем да опаковаме. Когато става въпрос за подаръци, опаковките са много важни. Затова ми е много приятно да кажа добре дошли на страхотните дами тук в студиото на Добро утро с БНТ 2 от Пловдив. Добро утро на Катерина Батаклиева. Добро утро. Здравейте, Руска Киришева. Добро утро. Добро утро и Гергана Тачева. Добре заварили. Вие сте екипът на едно страхотно ателие за дизайн и декорация. В един от култовите квартали в Пловдив се намира вашето ателие. Да започнем с това какво трябва да знаем за опаковането, преди да започнем дори още да избираме подаръци. Важно ли е, маловажно ли е, първо да помислим за опаковката, после за подаръка или все пак обратно? Ми аз се сещам за една случка, т.е. не една, многократно, в която клиент влиза, харесва си опаковката, прямо някаква много симпатична кутийка и почва да търси какво да подари и да го пъхне. За да може да се събере в тази опаковка. Така че много често се случва наобратно. Първо си харесват опаковката и... В този ред не мисля, аз веднага си харесвам тази най-малко опаковка. Именно. Защото ми струва, че мога да мина така по... лекишко с един малък подарък. Ами не е много сигурно. Ако сложите една красива диамантена гривна вътре... Диамантена гривна? Да, няма да е много така. Ще оставя за сега тогава този подарък, тази опаковка тук. Добре, разкажете ми за тези страхотни опаковки, които сте донесли. Какво представлявате? Да започнем от тази красота. Ами искам да вметна, че много често по празниците, както спомена преди нас, нали, събеседничката, дамите, нали, си търсят нещо красиво. И за улеснение на мъжете, мъжете могат да подарят някакъв ваучер или просто сума пари, които са решили да отделят. Така че това е една доста добра малка опаковка. За голям подарък. За голям подарък. Както, нали, казва, че дори... едно малко бижу е много по... Жилията най-дърво спомена дори пътешествия. Струва се, че в тази опаковка е един ваучер за околосветско пътешествие, примерно. Абсолютно. Може да се събере много удачно. Даваме тук в момента добри идеи за, може би, дамите, какви подаръци да си поискат за Коледа. Така че, един чудесен малък подарък, с голямо съдържание обаче, може точно да бъде така, събран така, в една такава опаковка. Много добре се насочи. Изненадата просто ще идеално. Подавам, ще поделям от един подарък. Лесно ли се прави такава опаковка? Колко време от най-прямо да се направи едно такова нещо? Значи най-обикновената, т.е. най-опростената опаковка отнема поне 5 минути, защото ние винаги задаваме няколко въпроса на клиента, когато дойде при нас. Т.е. за кого е предназначена опаковката? Случайно дали няма някакви такива по-специални желания, дали няма този човек, дали не обича някакви определени цветове, нали? На какво трябва да заложим? Тоест, ние преди това провеждаме едно интервю и чак след това започваме да опаковаме като наистина много индивидуално. Колкото индивидуално се подхожда при покупката на подаръка и при избора му, така се подхожда и към опаковката. Така че, наистина, минимум 5 минутки да ни кажат, че ние никога не даваме такъв срок. Ние си даваме 10-15 минути, даже хубаво клиентите да оставят подаръка при нас, след това да пинат кафенци или да свършат някаква работа и чак тогава да минат и да вземат съкровището, което сме сътворили. Когато идват при вас хора, за да опаковат своите подаръци, имат ли предварителна идея как да изглеждат тези опаковки или се доверяват изцяло на вашите съвети и консултации? Понякога се случва клиента наистина да си каже държа, да бъде много плътно опаковано с най-дискретна панделка, но много често се случва да му кажем наистина доверете ни се, тук сме от много години, повече от 6, нека да направим нещо специално за вас. На мен лично не ми се е случвало да видя клиент, който да каже не, това е, не бих искал да го взема, развалете го, направете ми ново. Нали, просто изненадват се и клиентите. Понякога мисленето им е по неограничено, а по-скоро те си представят нещо съвсем стегнато.
И когато им поднесеш малко по-разчупена опаковка, в първи момент ахват, следващия вече са много доволни и повече не пристъпват към такива строги следвания на правила. Прав ли съм да си мисля, че понякога опаковката е дори по-интересна от самия подарък? Често. Много често случаи. Много често. Много често. Да, дори опаковката мога да кажа, че придава то привкус. Как да кажа, ти виждаш нещо прямо опаковано по този начин. Примерно. И се пробужда на любопитство. Вътре може да е някакво шалче, може да е някаква топла дрешка, но просто като погледнеш такъв подарък, няма как. Няма как. Емоцията е неповторима. А и плюс това, такъв подарък може страхотно да стои по телхата и да декорира допълнително дома. И да създаде коледно настроение. С още повече настроение. Да, да. Безспорно. Какво да правим при разопаковането? Виждал съм много хора, когато получат подарък с такава страхотна опаковка, много внимателно да го разопаковат и после си запазват опаковката, наистина като украса в дома. Това правилно ли е? Или все пак наистина опаковката е нещо, което се къса от раз, както се казва, за да се види какво има вътре? Зависи. Това си индивидуално. Но пак казвам, има много случаи, в които... А имате ли такъв случай, какъвто казвам аз? Лекичко се разопакова и се запазва? Това е постоянно. Просто постоянно. Няма начин. Всеки... Но аз много пъти казвам на клиентите, по-добре го разкъсайте, нали, с удоволствие. Точно така. Много бързо отворете го, за да видите какво има вътре. Пак ще ви сътворим такова нещо. Имаше една дама, която идва в ателието и казва, моля ви, опаковайте ми, ма много хубаво искам да стане, много ми е близка приятелката, трябва да е прекрасно. И съответно ние наистина се постарахме, за да стане прекрасно. Идва на следващия ден, влиза от вратата, много суйна, буйна, и ние трите замръзваме и тя казва, ама аз не исках да е чак толкова хубаво, тя не иска да отваря подарък. И наистина го каза, просто че тя си го е прибрала и не е отворила още подаръка, защото не искала да си разваля опаковката. Това е страхотно. Да. Самата опаковка е подарък. Да, да. Точно това исках да спомена, че се сещам за един друг случай, когато влизат две жени и бяха ни гумини бутуши, много красиви, нали, такива дизайнерски. Опаковайте ми ги, нали, и ние почваме. И за кого? За нея. Как за нея, нали? Това е, нали, подарък за нея. Няма ли да изненада? Опаковката ще изненада. Ние отиваме да пием кафенце и ще дойдем да видим. Тоест, наистина, самата опаковка беше подаръка за дамата. След малко ще покажем и опаковки и дори ще направим една тук на живо в студиото. Преди това обаче отново се връщаме към Ники Райшинов, който вече е при другите опаковки, които също са много радващи получаващите подаръци, а именно колетите. Здравей, Ники, отново. Здравей, Мишо. Да, след като изпратихме писмата до дядо Коледа, време е да се погрижим и за близките, които са далече от нас, да им изпратим традиционният коледен колед, без който не можем. Сега с моята събеседничка госпожа Диана Ранчева ще обясним какви са правилата, за да е сигурно, че коледът с блаженствата, които сте приготвили за близките си, ще стигне до тях и няма да бъде спрян на митницата. Има ли забранени неща, които не можем да изпращаме? Да, разбира се, че има. Всяка пощенска администрация определя забранените предмети, които не могат да се изпращат като пощенска пратка на нейна територия. Затова бихме препоръчали всички клиенти, преди да изпратят своята пратка, да се консултират на гишетата в пощенските станции, кои са забранените предмети за съответното направление. В тази връзка искам да кажа на вашите зрители, че е добре колетите да бъдат отворени, за да може пощенския служител да прегледа тяхното съдържание. Дори в момента виждаме как един колет се отваря и ще започва проверка. Точно така, да. След като пощенския служител провери съдържанието и се увери, че то отговаря на изискванията, тогава вече съответно се пристъпва към неговото затваряне. То също става в присъствието на пощенските служители, за да са сигурни, че няма довнесено съдържание към тях. След което вече колетите се изпращат по съответните направления. Така че много важно е гражданите предварително да се поинтересуват какво не следва да се влага в тях, за да не влагат средства в закупуването на стоки, които не могат да отпътуват от страната. Имам приятели в чужбина, които казват, абе Ники, я прати сега една лютеница, един шпек, една луканка за Коледа. Пращат ли хората такива неща? Да, много от тях се интересуват дали могат да изпратят, но са малко държавите, които приемат на своя територия такъв тип стоки. Това са Англия, Северна Ирландия, Белгия и то вакуумирани.
Така че е добре, пак казвам, клиентите да се поинтересуват всяка пощенска администрация какви забрани е наложила за стоки, които да влизат като пощенски пратки на тяхна територия. А домашна ракия можем ли да изпратим от тази българската? Не, не. Желателно да не се изпраща. Няма, пощенски служители няма да я приемат. Така че по-добре да не рискуват клиентите. Нарастват ли така броя на колетите, които се изпращат по коледно време спрямо друг период на годината? Да, значи през ноември и декември броя на кореспондентските пратки, малките пакети и колети със страната и чужбина се увеличава в сравнение с средномесечните обеми през останалата част от годината. Така, например, през ноември и декември писмата за страната нарастват с 14%, на колети за страната с 42%, писмата за чужбина с близо 45% и на колети за чужбина с 37%. Говоря за регион Пловдив. Изпращат ли се от тези традиционните картички или вече интернет така замени тази функция? Традиционните картички все още се изпращат, макар че не е в такива обеми, както си спомняме в малко по-далечното минало. Разбира се, има и интернет картички и в тази връзка само искам да кажа, че Български пощи откликна на изискванията на нашите клиенти. Вече има така наречената BG PostCard, електронна картичка, която представлява една много красива альтернатива на стандартната пощенска картичка. Чрез сайта на Български пощи е подробно обяснено как могат вашите клиенти да ползват тази услуга за цял свят. Добре, благодаря ви, госпожа Диана Ранчева ни обясни как да си изпратим писмата до Дядо Коледа, как всичко да е наред с нашите колети. Това е моят колет пълен с луканка, сирене, лютеница и прочие. Едва ми се откъсна от сърцето, но ще трябва да го изпратя на приятелите. Мишо, към теб. Благодаря. Благодаря ти, Николай Решинов, който изпраща шпек на приятелите в Ирландия, защото само там явно могат да получат подобен подарък. Ние се връщаме тук в студиото, за да разкажем пък за останалите подаръци, т.е. опаковки, които виждаме. Между другото, уважаеми зрители, трябва да знаете, че моите гости през цялото време подреждат студиото в перфектен вид. Аз дори се опитах да поставя ето този страхотен подарък. Ето тук, ето така небрежно. Не, за да не, мога... не те казаха, не, това въобще не отива там и го прибрахме ето тук. Но сега ще го покажем. Какъв вид е този подарък и тази опаковка и какво можем да сложим в нея? Значи всички опаковки, които сме донесли тук, това са готови опаковки, които може да закупите и после сами да опаковате вкъщи вашия подарък. Това е много подходящо, да, много подходящо турбе на Дядо Коледа, където може да сложите подарък за детето, за детската градина, за мама. Също така много задължителен аксесуари и картичката. Към абсолютно всяка една опаковка задължително трябва да има картичка. Ето за да така, може, много бързо закрепихме пандалката. Тук може да сложите даже ето в тези опаковчици. Аз го прибирам, защото той не отива, както казвам. Да, точно. Да, да, тук всичко е разпределено цветово. Имаме оранжево, имаме синьо за дамата, имаме кутийката за мешката, нали, всичко е. Да, това тук. Розово, за да не отива на ризата. Ризата, естествено, всичко си е. Това е често желаната опаковка от дами за мъже. Т.е. стегната в кутия. Нали, вече вътре, да, луксозна. Дали вътре ще е шал, нали, риза, половер, вратовръзка. Но много често дамите желаят точно такава опаковка за, може би даже и за шеф или за някакво по-официално мероприятие. Като пак държа да отбележа, че не може без картичка. Картичката е задължителна? Абсолютно задължителен елемент. Даже понякога самата картичка може да бъде подарък. С надписването на една картичка тази специална, вие... специална като книжка за билет. Естествено, да, за да може да пишете и пишете. Малка стихосбирка може да се побере. Пликче. Само да има желание. За парички, естествено. За или за пликче, ваучер. За парички. Да. Пак трябва да е добре поднесено, правилно декорирано. Разбрах, че тази опаковка има име. Тази е много специална. Това е лично наша разработка и се нарича Талена. Това е едно твърдо дъно. Така? Абсолютно твърдо дъно. Тоест, тя може да побере много тежки предмети или нещо много маничко, някакво малко съкровище. Отвързват се пандоките отпред. Така искам да покажа. И тя побира много. А защо се казва Талена? Талена,
Тоест, талисман е един специален човек за нашото ателие. Който всъщност разработихме. Да, за него. Истинско име дошло от човек. Идеята беше, подаръка беше книга и понеже тя обича много да чете и често и се подарява книга, идеята ни беше да направим такава упаковка, че да не се разбере какъв е подарък този път. Пъпки на Талена. Изключително много различни. Така, ето тук между тези пъти се слага и така. Много е важно, че и самата упаковка си има име. Можем ли да покажем нещо набързо да опаковаме, за да демонстрираме нашите зрители? Може да дайте ми оранжевото. Задължително сега предлагам едно предизвикателство. Към... Аз съм винаги за предизвикателствата. Миналия път лових риба. Така съвсем виртуално. Сега ще направите една опаковка ви. Евентуално вкъщи може и с вашия син. Сега аз ще съм в ролята на вашата дъщеря. Така. Живот и здраве. Дай Боже. Така, ще вземем ето тези. Така. Картинки. Как да се действам? Така, взимаме. За мама сме избрали точно този шал. Шал. О, шал е любимия ми подарък. Много обичам да получавам шал. И да подарявам шал. Избрали сме тези хартии, които много лесно и много бързо може да опаковате с тях. Така, защо са две хартии, като ще подарявам един шал? Защото ще е по-интересно да се получи ефектна опаковка. Значи за нас е задължително опаковката да е ефектна. Тоест, за да направите впечатление с опаковката, е добре. Така, сега вече ви може да го съберете. Съберете го и съберете го, както импровизирайте си, както ви дойде. Събирам. Както ви дойде, по-стегнато. Също трябва да го направя естетично. По-стегнато, да, турбичка. Аз през това време ще изрежа едни елхички. Много добре. Ето, уважаеми зрители, без да тренирам, от първия път просто... с дясната ръка. Ако можеш да помогнеш, разбира се. И сега просто така се стоя. Да, просто. Добре. И тук вече помага сина или дъщерята, за да вържи панел. Защо трябваше да имам син или дъщеря, за да участвам? Трябва да има така един помощник. Така, отпускам. Разрушете. Но, страхотно. Предлагам да изрежем отвесник. Едни малки елхички. Отвесни. Mm-hmm. Това много трудно. Много трудно ще стане, както се държим елхички. Имам чувството, че сте правили друг път елхички отвесни. Не, ние правим всякакви видове елхички, но няма да се бавя. Просто тук колежките са ни подготвили елхички. С такива помощници. Може да ги лепите абсолютно навсякъде, където ви... Така, и сега подаръка ще стане тук... абсолютно интересен и коледен. По-смело. Едновременно. Уважаеми зрители, трябва да знаете, че с добри помощници се получават страхотни подаръци. В ролята на джуджетата на дядо Коледа. Ние трите. И за още по-ефектна ножичка. Може да накъсам. Като че ли са достатъчно? Елхички, да. Още малко така да го снимачкате. Какво ще го правим? Ще направим един едно центърче. За да не стоят елхичките като кръпчици. Така че, мисля, че много добре се справи. Страхотен подарък. Браво. Готов съм, за да го подаря. Заповядайте. О, да не забравяме картичката. Да. Много е важно. Задължително към подарък. Ръкавичките за шала. Готов съм, да. А ръкавичките наистина. Благодаря. Със сигурност, човекът, на който ще подаря такъв подарък, много ще се зарадва. Благодаря ви за това, че ме научихте как да правя сам и аз просто подаръци. Смело. Макар че хубаво е човек да има такива помощници като вас, защото те получават много по-бързо. Искам обаче да покажем някои от тези други красиви подаръци. Какво е това? Това е... бутилка вина. Това е ракия. Както Ники Решинов искаше да подарява. В случая е вино. Но в случая е винце за мезето. За шпека неговия. Това колегата е винце. Ви може да препрати на сам колега. Да, аз много съм надявах, че ще го прати на нас. И... един интересно поднесен подарък, може би и за господин, може и за госпожа. Това е много актуално. Винаги може да се подари една бутилка прекрасен алкохол. Много ви благодаря за това гостуване, за съветите и за уроците. Желая ви успех, много подаръци и след така да бъдат оригинални.
Така завършва днешното издание на предаването Добро утро с БНТ 2 от Пловдив. Бъдете с нас и другия четвъртък, когато ще ви разкажем и ще ви покажем как хората от различни етноси в България празнуват Нова година. Не пропускайте и колегите утре, които отново ще ви запознаят с всичко това, което е важно. Така завършва предаването. Останете с БНТ 2.